жури сме готови. Само мъничко да разчистиме сцената и ще обявим наградите. Надявам се да ви е било безкрайно интересно. Искам още веднъж така много силно да ръкопляскате на Дани и на участниците в конкурса, защото за пореден път казвам, много е трудно да се работи пред хора, но всъщност видяхте как се случват нещата при нас. Виждате колко трудно се създава красота и се надявам да ни разбирате като идвате при нас, защото по някой път не сме особено усмихнати, но това наистина изисква много съсредоточаване и много усилия. Благодаря на абсолютно всички колеги, които дойдоха от цяла България, за да участват днеска в конкурса. Само още съвсем мъничко и сме готови да обявим наградите. Беше ли ви интересно? Това ви е интересно, защото сте колеги сега. Между другото, тук е пълно с колеги, които се спотайват и които тайничко се надяват до година да участват, като например Ради от Каварна, Павлинка от Варна. Я да видя там кой виждам аз още. Юлия, къде е Юлия от Добрич? Ели, помахай Ели. Много колеги има днеска, да знаете. Не ги виждам всички сега, обаче има много колеги. Видяхте ли как докато работят се притесняват и не е лесно. Никак не е лесно. Идеята беше един от вас да ви поканим тук да участва заедно с нас, ама решихме, че твърде много ще ви ангажираме, но до година очаквай. Ето и Тони. И тя ще да участва, ама се отказа последната минута. Има причини съществени. Харесаха ли ви аранжировките на Дани? Мисля, че за един 24 годишен младеж се справя отлично. Поне за мен балансът е изключително добре направен. Старае се, много се старае. Аз така като човек, който може да му бъде баща, казвам, че момчето е много качествено и талантливо. И не е лесно да организираш такова нещо от Велико Търново, да дойдеш във Варна и да го направиш. И за всички участници, за невероятната красота и настроение, което внесеха с нея тук днес. И така, започваме с дългоочакваните награди и мнението на журито. Започваме отзад напред, за да нагнетим напрежението. Има една специална към предварително обявените 3 награди. Четвърта награда, поощрителна. Почнем от нея. Така, тя ще бъде връчена от Михаела Костадинова от Белфлор. Аплодисменти. И да разберем за кого е тя. Обаче, къде е списъка на журито? Толкова траен. Иво, да се обърне към теб. Виждам, че ти май държиш грамотите. Така ценните грамоти, които ще бъдат връчени на нашите участници, на онези от вас, които най-добре са се изявили днес. Да, простете ми, че ще кажа само малкото име, защото всъщност списъка... Секунда. Соня. Сонче, всъщност това си ти, така че заповядай. Аплодисменти и четвъртата награда в днешното състезание за Соня Тимова от Варна. От името на фирма Белфлор изказваме благодарност за един млад творец, който ще рекламира и ще използва продуктите на Оазис и ще покаже всички свои възможности. Аплодисменти за Сони, на добър час. Продължаваме с третата награда и скачаме се нагоре в днешното класиране. Тя е декоративни материали за ръчки, предоставени от градина Мимоза. И наградата се връчва на Даниел Тенджелов. Допреди малко той ни радваше със своите цветни демонстрации. Ето и наградата за него. Заповядай.
Заповядай. Има една част от това, което обичаш да използваш. Надявам се да ти бъде удоволствие да видим новите ти творения с тях. Сега идва моя ред. Моята награда е двудневен курс по обучение в нашата фирма. Наградата получава, аз ще казвам и ти, Наталия Бороджиева. Наталия от Велико Търново. От Горна Оряховица. Грешката е моя, от Горна Оряховица. Аз не съм разбрал и съм дал грешна информация. Честито и на добър час. И така. Остана последната и най-голямата награда, която ще бъде обявена кой я получава от маркетинг менеджера на Гранд Мол, Антонета Тенева. Аплодисменти за нея. Мен не ме поканиха в журито, обаче пък ще дам най-хубавата награда, която е уикенд за двама в хотел Голден Явор и ще я дам на първо място в първия конкурс за флористи, който се организира, надявам се, не за последен път. И наградата отива при Васил Костадинов, който обещава да ни запознае с Лили Иванова. Благодаря на организаторите, на колегите. Това за мен е много престижно. Развълнуван съм, така че едва ще намеря точните думи. Аз съм тук не заради моите клиенти, а за тръпката, която повечето от нас сме изпитали. Сърдечни благодарности. Организацията наистина е невероятна. Трогнат съм. Явно не напразно сме били път от София до тук. Благодаря и за наградата. А към наградата, разбира се, и традиционната статуетка Гранд Флора 2012. Аз ще използвам, ако ми дадете няколко минути, да поканя и останалите участници, за да получат грамота за участието, защото положиха невероятни усилия и мисля, че резултата всички можете да го видите. И всички да го оценят, разбира се. Аплодисменти още веднъж за победителя в днешния конкурс. Нека да дойде при мен сега Цветомира Балабанова, за да представим всички участници, да правим една хубава снимка, защото всички сме финалисти. Цветомира Балаба. Аплодисменти за нея, както разбрахме. Флористите са хора на изкуството и искат да получат вашата оценка. Елка Иванова. Венета Цочева. Ивайло Иванов от Флорис. Заповядай. Луиза Мардик Георгиева. Елка Сотирова, Искра Сотирова, на която много благодарим за помощта и за съдействието. Моля ви, финалистите. Аплодисменти за всички участници и организатори.